Я чакай да си видя температурите. Добре бе, добре ги държи температурите. Държи ги на 80 градуса. Ще го ресетна пак. Да видим дали няма да се получи нещо. И малко по малко започваме да довършваме проекта. Основната част е готова от фермата. Сега остава да направим скъпата част. До тук всичко беше редстон, сега почват рейлове, пауър рейлове. Адски много пауър рейлове, просто не библейско количество пауър рейлове. Ей, не си взех и силката чкирката. Честно, може да те покажи, бе, аз съм не скин даун. Да, много се извинявам, че те разкарвам, но може да те покажи, както и някакъв линк. А, много е далеч, скин даун. Какъв линк? Еми някакъв, който не може да се види. На базата му ли? SKDown няма база между другото на сервера. SKDown има дупка в земята. На този сервер. При това не е голяма дупка, има една фермичка. С Polish Diorite и като цяло няма кой знае каква база. Аз ли отивам в затвора? Не. Ако... Добре, за какво не ми четеш? Какво си пишеш хората в чата? Какво си за убийствата, преди да стават несъзнателно? Несъзнателно стават убийства. Еми да, можеш несъзнателно да блъснеш някой на улицата, нали, защото не внимаваш. Не, сетих се какво не взех. Има ли лига? Не взех стоун, ами трябва стоун за стоунбрик. Виж, трябва да ходя да взимам стоун от тук. На трета ми грешно се излезих, т.е. на този мамбо джамбо времето за желязо, защото той беше казал, че прави всичко с желязо, тъй като има толкова. Е, той има много, много силни айрон ферми, примерно айрон фаундри тук беше безумно. Има страшно големи голем ферми, само че няма смисъл. Ако някой се заяжда с Краси, пермабан. Няма ли други модератори, защото Краси е мекичка така и не обича да банва хора. Краси да ли приемам предизвикателството да се направи пъти в недъра към спауна с глас и да се вижда гледката към, как върви под лава? Ами, мога да го направя, да. Не е проблем. Даже ако искате, мога да го направя под лавата. Мисля да го направя под лавата, така че да има лава от всякъде. Да го прокарам през лавата, ще е доста яко също си мисля. Сега да се огледаме нещо да се е спалнало. Нищо не се е спалнало. Да се надяваме. Опа. Изпуснах си мишката. И сега... Почваме с трудната работа. Скъпата работа, най-вече. Веднъж щом направим фермата, тогава ще се занимаваме с... там има крипър, what the fuck? Откъде? Мръсно създание. Откъде се спална, бе? Пикая на теб. Така, сега тук ми трябва... Unloading fair. Тунел като угоден в кръг и тунел да минава между лавата и над лавата. Ами, мога да го направя, да. Ще как видим. Казваше програмата за температурите. Забравих. Open hardware monitor. Се казва програмата. Така, чакай сега да видим как ще стане. Сайо, кажи какво пише? Чух, че ще идваш град Триян, вярно ли? Аз ли? Да. Ще хода в Троян. Но по работа. Макар че майче ще имам доста свободно време, но не мога да кажа нищо. So, не се надявайте да имам някакво време. Той се работиш по някакъв друг проект след Месотърн и Флава фермата и така нататък. Ами,
Сами по себе си тези два проекта са изключително сложни. Не, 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 не. Изключително времеемки, най-вече. След тях... Коя програма се снимаш клиповете? Fraps. Fraps е много хубава програма. Къде са ми торчовете? Fraps е изключително хубава програма. Защо не се слагаш реген на бикон? Какво да си сложа? Реген. Защото е useless. Трябват ми репитери. Той трябва ми един репитер. Може да го направи пак с пъти в недра, да е с гласно, да е на високо и да се вижда самия недър. Какво? Да го направя на високо и да се вижда самия недър? Ами не знам. Абе, аз имам само 3 репитера. Трябват ми още 4. Още 4. Програмата се казва Open Hardware Monitor. Ще да, Open Hardware Monitor. Хайде. Капелина, не съм ти видяла въпроса, може да го зададеш отново. Кой е въпрос? И не съм го видяла. А? Прези, защо не сложиш вода вместо всички релси и айтами, т.е. да отиват на хопера. Така, защото идеята е, че ще имам хопер майнкартове и когато хопер майнкартовете стигнат до тук, те трябва да спрат. Това е система. Unloader, като я направя, ще ви обясня как работи. Общо взето, в момента в който количката стъпи тук, тук ще има релси, а хопъра почва да измуква нещата. И този камперитър проверява, и ако в този хопър има предмет, той пуска редстоун сигнал тук, а редстоун сигнала инвертира торча изгасва този блок, блока изгасва репитъра изгасва този блок и релсите спират. И по този начин количката, когато дойде тук, спира, когато остане без блокове в нея, да мек всичко и слезе от този репитър, количката тръгва отново. Това е идеята на нашата. Мобилника на пресах и нито ще ти говоря. Какво? Каква е разликата между Fraps за Munda и купения Fraps? Че мога да го апдейтвам като цяло. Някой знае каква е съществена разлика, но легалният софтуер е легален софтуер. Това сме го коментирали и друг път. Аз съм враг на пиратството като цяло и съм крайно против пиратството. Така, сега трябва да направя един фърнес. Даже два фърнеса ще направя. Защото ще ми трябват. И ще смелтна златото. Брат ти в момента лига ли играе? Брат ми лига ли играеш? Не, лига ли играеш? Той реши, че искам да рестартирам рутера. Не, не играе лига. От титули си видя Flower Fermata. Какво? От титули си видя Flower Fermata. Не, знам, че ито направи Flower Fermata. Тази е мой дизайн. Няма нищо общо с неговия. В смисъл, доколкото помня, неговия също се движеше с пистани, но моя е различен при всяко положение. В смисъл, тъй като съм го правил сам, би трябвало да е различен. Въпреки, че Flower Farm не е някакъв сложен билд или нещо такова. Котки или кучета предпочиташ? Какво? Котки или кучета предпочиташ? Котеленца. Котеленцата са ми по-симпатични. От кученцата. Никога не съм имал кученце. Бих си взел кученце. Примерно немска овчарка или нещо такова. Да, бих си взел немска овчарка със сигурност. Но никога не съм имал немска овчарка и няма да коментирам за сега. Прави Silverfish ферма. За какво ми е да правя Silverfish ферма? Това е сигурно най-безполезното нещо в играта. Silverfish фермата. Може да се направи, да, може да се направи. Въпросът ти към двамата. Мислите ли, че пиратството в България някога ще спре и хората ще започнат да си купуват игрите и програмите? Не, няма да спре. Твърдо не. Най-вероятно няма, да. Но това зависи от нас. Примерно, ако Краси смята, че тя никой няма да спре да ползва пиратски софтуер. За мен пиратството е спряло. Аз... Не, нека да не казвам голяма дума. Случва се, нали, да...
Купи си Windows и тогава да си говорим за спиране пиратство. Аз ли? Да. Windows ми е купен, аз имам два Windows. Да ли? Да. В смисъл това сме го коментирали даже с теб. Естествено, че ми е купен и Windows. И станал съм с друго впечатление. Не. В смисъл и на лаптопа, и на компа си имам Windows. И даже сега ще взимам Windows 8. Защото ми харесва повече. Аз пък много обичам хъските, да я обиждах хъскито. Да, хъскитата са хубави кучета. Определено. А сем ботечки пипалите ходи пръсли. Случва се. Търси салами. Гладен е човек, разбирам го. И аз съм гладен в момента, не се байде. И ви кажа, пиратството, примерно, по-голямата част от е спряло вече. Така е. Така че. Само толкова дърво ли имам? Това са... То е достатъчно, май. Брат ти в кой регион играеш лига в момента? Брат ми в кой регион играеш лига? Това е много. Брат ми! В кой регион играеш лига? Това е предостатъчно. Толкова. Релсички. Ще сложа две. Едно, две, три. Така и тук три. И те песни ли брат ми играят профил? Брат ми от моя акаунт ли играеш? Не играе от моя акаунт. Един от преслетото част на Windows 8 и той категорично, но категорично не става за игри. Подкрепен. Не става за игри? Защо? Какъв му е проблема? Каква е логиката да не става за игри? Питай преслетното лицар Торфа. Зайо, няма ли да ми кажеш? Задам ти въпрос. Ама отговори ми първо ти, как така не става за игри? Братци. Какво? Питай братци. Защо да питам братци? Брат ми играе в East, понеже той не ти отговори. Да, брат ми и в двата сървъра има акаунти, но уехна му. На Windows 8 при мен лигата ми тръгва. Но да, доста неща не тръгват на Windows 8. Махи се, свиньо. Това не е добре. Какво бихте направили, ако можете да сте невидими? Да какво? Да сте невидими. Ами, да ставам краси. Макар че това мога да прави без да съм невидим. Зад ти, какво би направил, ако можеш да си невидима? Бих направил така, че не наставам. Знаех си, че това ще кажеш. Между другото, аз без майтап затова казах, че ще те ставам, за да те питам след това и да чуя как казваш, че ти ще искаш да не те ставам. Добре, не знам. Мисля, писна ми всеки стрим да виждам този коментар. Какъв коментар? За мен крокодила и за мангава Пресли. В смисъл, разбирате, че... Значи, чета. Я едва да си признаете колко пъти крокодила Кръстена трябваше да даде, за да може мангава Пресли да влезе в Ивълкрафт. Мога да ви кажа, че тогава... Защо не си го баннала? Той беше влезнал в Ивълкрафт. Да, аз играя в Ивълкрафт от началото на май, средата на май месец. Искам да се престане с този коментар. Ма просто го бани, кой е? Не, искам да стане ясно, че аджиба, те неща не са правилни да се пише тук и те неща не са се случвали. Така, Бобо Брадър, пермабан. Бобо Брадър, да го духаш. Готово. Е, така се прави за еко. В смисъл, не мога да ги толерираш. Тези свине, които влизат в Windows 8 е, че натоварват самата му функция. Демек. Windows 8 натоварва процесора ужасно много. Брат ми каза точно обратното. Че моят процесор ще работи много по-добре с Windows 8. Okay. Това го каза брат ми. Красена, болна ли си? Не съм болна, просто леко ми прегрякна гласа. Това тук обаче няма как да стане. Това ще трябва да го запуша изцяло. Как се запознах с Пресли екстримом? А те как ще ги пълня сега? Отдолу ли? Не знам.
Да, ти ще караш ли преси да пита брат си дали иска да играе с мен в Хелми? Какво? Не, брат ми не играе лига в момента. Брат ми пише код. Крис има по-добра програма или не точно, казва си Специ. Какво? Не знам, аз познам нея и съм доволен. Програма за какво? За записване. А, той има много програми за записване. Мисля, не са една или две. Я чакайте сега да измисля нещо. Как ще стане? Оф, сега пак ме е страх, че тук ще гръмне някакъв крипър. Добре, ама... Има ли църпър в града на Тесли? Какво да има? Църпър. Това е някаква скара дезна. Не съм чувал. Града на Пресли. От кога играеш Майнкрафт? От 2011 март месец. Можеш да ми кажеш някаква програма за конвертиране? Има един онлайн конвертор, който е много добър. Мисля, този онлайн конвертор, мисля, че се казва даже онлайн конвертор, е супер добър и е по-добър от повечето конвертери. Опа, не, ето тук трябва да ги имах. Не. Спец била за температурата. В смисъл, мен не ми трябва някаква специална програма, мен ми трябва нещо, което да ми следи температурата на компютъра. Кога ще има Френс Бирк? Какво? Кога си ще има Френс Бирк? В София ли? Зимата. Тогава Дидо ще си дойде в България, така или иначе. И ще се съберем и ще е яко. Ще вземем и Никича, ще вземем други. Всъщност не съм сигурен, че има други Evo Crafters от София. Не, има! Кингстън и Доктор Рок Болист от София. Харесва ми как имате отговори за всичко, за всички въпроси, без се замислите. Браво, респект. Краси, моля да попитай Пресли от какво се получава блускрина. Така, при мен проблема беше следния. Процесорът ми се претоварваше. И прегряваш. Претоварване си това мен, ако питаш. Всъщност не е претоварване, напълно прав си. Сега ти идваш пак в Пловдив? Тайна. Не желая да коментирам. Знам, но няма да ви кажа. Това е разликата между пиратски Windows и купен. Че можеш да го апдейтваш. Това е огромна разлика, вярвай ми. Това е много съществена разлика. Ти ми преси, че го дойде до Превен, ще го заведа с църпор, там са най-хубавите кибащи. Къде да дойда? Не чух, в Троян ли? Плевен. Плевен. В Плевен не съм ходил от много време, знаеш ли? Наистина от много време. Да, говориш и по принцип, какво се получава блускрин. Блускрин се получава от такъв ерор, от който целият компютър умира. Перфектно ми стигнаха пауър дрейвовете. Щастлив съм. Ти преси ли пак ще идва в Омегето? Какво? И те преси дали пак ще идва в Омегето? Не е невъзможно. Следващия 15 септември. И те преси да го мисля да направи сам срещу в Добрич, защото има много фенове. В Добрич? Добрич е един от малкото градове в България, в които не съм ходил никога. Но мисля, че това е доста добър повод да променя това, че не съм ходил в Добрич. Тъй, че да, защо не? Но няма да е скоро. В смисъл, няма да е преди следващата пролет, каквото и да става. За което се извинявам, но просто някак. Не съм
най-свободният човек от гледна точка на време. Има... Бил съм на повечето места в България. Наистина. Но има градове, в които не съм ходил. Станах... Е, пак са 50 минути от рекламите. Пичуй, спирайте адблокерите, ако не сте ги спрели. Пускам това. Рекламите. Бам. Някой от вас сега виждат реклами. Ела в Балчик. В Балчик съм ходил много пъти. Балчик ми е едно от любимите места на морето. Но никога не съм ходил в Балчик на море. Това е много важно да се отбележи. Колко струва Windows? Зависи от това какъв Windows търсиш. Ходил ли си с Смолен? Какво? Ходил ли си с Смолен? Да, като малък. Оправи ли си проблема? Какво? Ами, закрепихме го. В Търново бил ли си? Много пъти. Силистра. Всеки пита за родното си място, дали съм ходил ли? Да, отговаря Хеди. В Силистра... Не съм. Видин. Не, във Видин също не съм, макар че имам доста приятели от Видин. Велинград. О, във Велинград много пъти съм ходил. Велинград го познавам идеално. Димитровград. Не, в Димитровград не съм бил. Защо всички питат къде съм бил? Това не е интересно. Так. Ходил съм, къде съм имал работа съм ходил. Между другото, като стана дума за Балчик, има точно в Балчик. Монтана. Да, в Монтана съм бил. Между другото, първия път, когато отидах в Монтана, бях потреснен, че в Монтана има тролеи. Не очаквах. Е, хора, стига сме ми питали за градове, спираме така. Да питам за градове. Това има ли как да го свържем с тази ръчка тук? Много поздрави от Ласави. Охо, много поздрави на Ласави. Всъщност има как да го направим, да. Серверино, Риперино. Е, сега ако е крашно сървъра... Ще откача. Това означава Team Building. Team Building е най-общ. Я да си видя температурите. Браво на температурите, държат се добре. Team Building е мероприятие, в което, примерно, компания, която има клонове или офиси, или като цяло хора, които работят в различни... И сплотяване на колектива. Да, сплотява се колектива, за да работи по-лесно работния процес и да е по-ефикасен. Много фирми правят Team Building, но най-вече са големи фирми. Случва се понякога, примерно, бордовете на директори на различни корпорации или компании да се направят Team Building, да са 20-30 човека. Случвало се да присъствам на такива мероприятия, но те не са чести. Най-вече са големи компании от порядъка на над 50 души и ги разделяме по екипи и изпълняваме някакви... език, брат ми пише код. Какво? Java. В момента. Защо няма сървър? Пак ли трябва да пиша в общата дискусия с Caps Lock-а? Някой вече е писал. Работи в Flower Ферма сега. Просава за тази коса с този обем, трябва да си определен и завижда. Трябва да си има два пъти, да ми кажа три пъти повече коса от него, така че не. Да. Не съм завидяла. Това се пусне лига в Legends. Ами ако не оправим сервера, и това е вариант. Ама толкова се дразня, почти съм готов с проекта. Трябва да сложа общо 6 хопър майнкарта и съм готов. 6 хопър майнкарта и съм готов, е така. 6 майнкарта са 30 желязо. И мисля, че още... Да, един стак желязо ми трябва само още и съм готов. Буквално 5 минути работа и е готова фермата. Толкова исках да видя. Ама толкова исках да я видя.
Вау! Това е най-гадното. Сървъре! Сървъре! Пусни се! Сървъре! Рип! Идем след 5 минути. Добре, зайко. И така, пича, ние сме съвсем сами, вече. Аз и вие. Нещо, нетът ми е бавен. Имам ли в OBS изгубени фреймове? Да, имам дропнати фреймове в OBS, това означава, че ми е лагнал интернета. Имам половин десета от процента дропнати фреймове, което е много. По принцип не дропвам фреймове. А, не виждам чата обаче. Добре, ще се обада на Никича. Дано съм му записал телефона. Така, момент да се обада на Никича, да му кажа, че сервер е крашна. Даже ме набута на класова поща. Нищо. Никич е видял дискусията, да се надяваме, че сега ще се случи чудото и ще бъде рестартиран сервер RIP. Ами, аз ще вляза в Redstone света. Искам да видя нещо. Това, което правя. Така, сега, какво правя аз? Имам рейо. Едно, две. Компетитор, репитър, редстоун торч. Редстоун торч. Хопър. Ето тези неща, разбира се. И правим следното. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. Добре, ако е на 10, защото то майче е на 11. Майче е на 11. Може и повече. Да речем толкова. Даже още едно, за застраховка. Ще вървят ли количките? А само трябва да го направим. Аз трябваше да ги дигна нагоре, аз съм много глупав. Така, да ги вдигна малко нагоре. Така, 1, 2, 3, това как го оцелих, така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, ще го направим за всеки случай, за да сме сигурни, че всичко ще бъде наред, ще ни трябва блокче ето тук, задължително, блокче, което е пауърнато на всичкото отгоре, за да захранва релсите. И ето тук, всъщност трябва да имаме хопър, върху хопър, върху хопър, като този хопър е насочен към огот. Ето този хопър. Айде де, хопър е. Не бъди лош. Имаме примерно, дайте ще пробваме с 3, за да сме сигурни, че няма да има проблем, защото те са разделени на 2 по 3, така или иначе. А тези ще трябва да ги запълня. Но горе-долу това са габаритите на нашата флауър ферма, така или иначе. Горе-долу толкова. Те ще ги захраним. Няма значение как ще ги захранваме. Все ще ги захранваме по един и същи начин. Направим така. Това как стана? Така. What? Сериозно ли го изкривява толкова грозно? Вау! Вау! What the fuck? Глупави релси. Бати глупавите релси! Това няма ли как да го направя?
В смисъл, те са вързани, пауърнати с всичко и ги изкривява. Стига, бе. Сега, и тук ли ще ми го направи същия перверзен номер? Вау! Нямам думи, Майнкрафт е окей игра. Мисля, напълно окей. Добре, че съм оцелил другата ориентация, така и не прави същата простотия, защото щях да откача просто. Ако трябваше и в SMP-то да го правя като ретард. Добре, няма никаква логика да правиш това нещо. Застреляй се, застреляй се. Застреляй се. Нямам думи. Legit игра. Legit Minecraft. Влез тук, за да захраниш релсите. Добре. А тези релси вече, ако и с тях имаме проблем, направо 3 играта. Сега тук трябва да си направим механизма, който беше доста прост. Имаме камперитери. Които камперитери влизат в блокчета. Блокчетата имат Redstone Torchoy. Redstone Torchoy-те захранват блокчета. Блокчетата захранват репитери. Репитерите захранват блокчета. Моля без далей. И блокчетата сега захранват колички. Добре, не направи простотика сега. Ако сложим, да речем, количка тук. И в тази количка сложим ето толкова неща. Сложим... Не. Имам по-добра идея. Тези неща няма да ги пауърваме още. Ще направим както и при нас. Да има левър. Редстоун. Левър. А, това не захранва блоковете. Това трябва да е отдолу. Здравейте, печи. Здравей, краси. Как си? What? Това що ме захранва блоковете? Чакай, че нещо се... И освен ако не го сложим горе, това ще го захранва ли вече? Добре, така. Сега слагаме 3 майнкарто и... Ама не тръгвай, защо тръгваш? Стой на едно място. Бутате ли се? Бутате ли се, верно? Е, това не е яко, ако се бутате. Така, тук слагаме 32 неща. Тук слагаме 48 неща. И в теб слагаме... Зови на Minecraft Single Player сезон 2. Така. А това сега що не работи? Ще качваш ли епизод на Minecraft Single Player сезон 2? Да, естествено. Само че когато е готов. Добре, защо това не работи? What? Ако остава само една количка, ще работи ли? Айде, тръгни да. Малък? Да. Това защо не работи? Какво съм объркал? И аз? Има ли нещо? Има много неща, да. А да не биде пауърна хопара от нещо. И да не приема. Не, всеки път пада по едно блокче. Всеки път мята по едно блокче, виж. Аха. Интересно. What? Защо не го спира? What? Добре, ела да го видим това. Кво му става? Ма, явно не е така. Чай да видя.
Вау! Добре, защо не спира? От тая неща ли? Заради торчовете ли? Ало? Зайо? Да? Що изчезна? Ти се пихна звук. Как ще ме ти казваш? Аз всъщност да бе, така трябва да е. What the fuck? Добре, това няма никаква логика. Добре, тук съм озадачен вече. Чакай, това ли ти е? What the fuck? Извиняйте. Махни едната захранваща релса. Не, то не се изгасва. Добре, това няма логика. Не, нямам сестра. Брат ми, това що не работи? Вчера работеше. Ето, сега става! Да не е от посока. What? Нямам интернет. Нямаш интернет ли? Сериозно? Солиден блок под хопъра. Не трябва да има солиден блок под хопъра. Просто е бъгаво. Просто е бъгаво. То под хопъра задължително трябва да има хопър. Е, гледайте сега. Под хопъра не трябва да има друг хопър, а чест. Не трябва да има чест. Не трябва да има чест. Няма значение какво има. Важното е да има чест или друг хопър, така че тези блокове да паднат, за да може да се активира пак системата. Я чете, вие има ли сервер? Омага, вижда да има айтъми. Добре, сериозно ли? Свършиха. Какво? Омага, вижте ви има айтеми. Къде да има айтеми? Карта. Има, да. Те са сигурно с... свършили. След вият прекалено много разпияние минава карта и губи скорост. Ти си забравил хупъра под хупъра. Напротив, бях сложил хопър. Хопър, не знам, ще ми извините за грешка. Ето сега би трябвало да се тръгне без проблем. Даже трябва да ги докара до тук. И след това тръгва. Но тук трябва да имам примерно 3 релсички. Просто предмета минава много бързо през хопъра и към перетъра не го засича.
Не, не работи така Майнкрафт, гарантирам. Добре, чайте пак да пробвам. Това, ако е заради посоката, ще съм супер мат. Аз ще спре, понеже няма солиден блок. Имам чувството, че ресичките са изключително бъгави на този снапшот. На чистото, тъжното е, че дори не е снапшот, е така. Това си е релиз. И това е най-гадният релиз, който някога са пускали на Майнкрафт. Мен това горещо ме интересува. Обърни репитера. Да обърна репитера ли? А, тук имам ресна точка. Мисля, че количките си пречат. Защото като ги сложа една до друга, те се бутат. Ама няма как да не ги слагам една до друга. Добре, да пробваме пак. Не спира, защото минава много разстояние и нямам точно скорост, за да стигнем до края и да спре. Ама, не е така, защото... Това са Power Drail-ове. То не се обръща, като стигне Power Drail, то продължава напред. Не знам, тело да види на други релизери ще стане, ако остане, значи от 1.8. Айтемите в карта са свършили. Ето пак не спират. А току-що спираха. Мисля, че редстоуна си пречи. Брат ми, ти нали го беше тествал точно в такава конфигурация? Едно до друго. Брат ми, нали го беше тествал в такава конфигурация, едно до друго? Да. И работеше. Да. Я го прой на 1.8. Това беше направено на 1.8. Добре, пробвай го. Okay. Смисъл, освен ако... Ти солидния блок. Само ви стартне Майнкрафт. Режим да го пробваш. Тоест, ако тук сложа солиден блок, ще работи. Не работи. Не спира. Това е проблема. Чакайте да го пробвам на другата ориентация. При това с по-малко пауър. Да. Това аз го правих. Добре, кажи ми като го намериш. Напълни хопър. Глупав ли е? Какво? Напълни хопър. Глупав ли си? Какъв хопър да напълня? Опа. Да? Сега, ако напълни карт хопър, 100% ще си спре. Добре, каква е логиката да го напълна пак? Да, сега спира. Но защо да го напълни? Смисъл, сега ще спре ли това? Или трябва да вкарам предмет в хопъра да мине през него? Каква е логиката? Смисъл, аз не го схващам. Ето ти ги линиарни. Гледаш? Ай, си спре ли онлоу? И си работят. Перфектно. Е, сега това тръгна, малко ще тръгна. След него тръгне. Видя ли майн?
Добре, заради шибаната ориентация, като се така си спират. Освен ако не е заради солидния блок долу, наистина. А сега що не тръгва? А, защото има солиден блок, да. А ако имам често долу, ще става ли? Речайте тогава да ги пробвам тези без солидни блокове. С други хопари. Защото това не го знам. И ако работи така, това въобще не е хубаво. Проблема от бройка са най-сили. Има различен, нали? 41 и 3. Ето ти малко повече. 8. Верно е заради солидния блок, ма каква е логиката? Тук всеки трябва да слагам чест ли? В смисъл с чест ще работи ли въобще? Това прави нещата много тъпи. Да, разбрах. Но това е безумно. И тук трябва да е май само едно блокче, защото иначе няма да тръгнат. Само една ръсичка, нали? Вау, това е толкова глупаво. Защо не става с Hopper Line? Да, разбрах. Глупав съм, наистина. Разбрах как ще стане. Но ще ми струва повече хопари. Добре. Ето така ще стане. Просто ще имам чест, трап чест, чест, трап чест, чест, трап чест и ще се редуват. Да, редувай чест и трап чест. Точно това ми пише тинкото в момента, в който го сложих. По тях се сложи хопарите. Да, това ще стане. Това е допълнително място, което не ми се искаше да става. Ама... Добре. Да видим дали има сервер. И така, пичо, изглежда няма да има сървър още известно време. Освен да поиграем Арамия. За какво ще кажеш? Ало. Почна да ми дотяква очивания във крафт сървър, да, за? Не чух къде да кажеш, освен да. А Рами, искаш ли да поиграм? Мене не ми се играе отново Рами, ама какво се прави? Ще изиграм. Опа, чакай, тук съм. А тук не съм си сложил камерата. Ще ви сложа камера. Ще играем Рами. Да бе! Нали ти казах, че ще играем Рами? За какво ме питаш като олигофрен? Моля? Викам, защо ме питаш като олигофрен? Не съм олигофрен. Олигофрен ли ме нарече току-що? Не, ти мен. Ти се отнасяш с мен като олигофрен. Какво? Не те чувам, защото ти не вкъсва разговора в скайп. Твоя накъсва, не моя. Не се чуваш, ама въобще не се чуваш. Чакай да си премести лаптопа и се чувам. Добре. Само че на мен поради някаква причина лигата не ми тръгва.
като днес по-рано. Не знам защо не тръгва. Моля ли да тръгнеш лига? Легенди? Добре, защо не тръгва лигата? Ти моля ли да влезеш лигата? Това ще бък спотна, нали? Аз тръгна, тръгна. Тръгна. Хората те питат, що си ядосана. Не съм ядосана. Сигурна ли си? Защото и на мен ми звучиш ядосана. Да. Ако аз съм те ядосал, кажи. Аз би трябва да си не хвилям. Пресли два монитора ли използва? Добре. В смисъл, не знам дали виждате на OBS какво става в момента, но... Ще пусна монитор капчер. Лигата ми прави това. А, и сега естествено се пусна в момента, в който реших да пусна. Сканваше един файл. За едно патч. Ама е така за един файл. В Уест сме, разбира се. Така, за каква ще бъде паролата? Не знам. Хубаво, добре, избери ти паролата. Моминското име на майка ми. Е, чакай да, вляза да направя играта. Хареса ли си парола? Моминското име на майка ми. Добре, щом ще си несериозна, няма. Добре, лигата сега не зарежда. Бе, паролата ще е бъни. Connection failure. Добре, ама нали ти казах да изчакаш да направи греза? Паролата не е бъни. Защото аз не мога да вляза в лигата. Нямам идея какво се случва с тъпата игра. Добре, какво става с лигата? Защо не се пуска? Изключи си антивирусната. Няма антивирусна. Антивирусните са безполезни. Мисъл, ако имате антивирусна, преинсталирайте си компютъра и не си слагайте антивируса. О, добре, може би ще влезе. И пак сега, calculating differences, scanning one file. What the fuck? Смени тайтъла. Не, няма сменя тайтъла. Добре, какво calculateш, братле? О, гот. Това е толкова кенсър. И сега нямаме пусне, нали? Чудесно. А, logging on. Believe. О, ма гъв, влязахме. Не мога да повярвам, не мога да повярвам. Дам, дърм, бъбъм. Добре. Какво? И сега OBS-ът ми реши да не намира лигата. Лигата се е бъгнала. Лигата е сериозно бъгава. Трябва да направя нова сцена. И сигурно ще трябва да направя нова сцена и за клиента. За самата игра. Това е толкова кенсър. И не го отваря.
Смисъл, вижте какво става. Нищо не зарежда. И не ми намира лигата. Ето го OBS-а. Клиент. Properties. Защо ми го дава като Explorer? Ще откача. О, алелуя! Год, какво прави глупавата лига? Какво прави глупавата лига? Бати безполезната работа. Зайо, тук ли си? Зайо? О, год. Сега ще си изпусне инвайта и ще му, що не ми инвайтна. Да, тук ни е бинарчето. Паролата за играта ще бъде болярчето. Ще бъде Howling Abyss All Random. Болярчето, къде е? Красиопея. О, вече е миконките. И неба. Паролата е болярчето. Болярчето като името. Болярчето като името на болярчето. С главна буква или малка? С малка. Когмал е окей. Зао! Ааа, той е гарен, си го запази. Давам ти, ще игра Когмал с твой скин. Супер! Кой иска да ми даде Сивир? Не искам Сивир. О, год, те имат Сона. Те имат Джейс, две Ада Керита, Warwick и Сона. Демек имат Саппорт, Полк, Танк и две Ада Керита. Леле. Ма и ние имаме две Ада Керита. Имаме Танк и два Апа Керита. Трудно ще е. Имаме 4 хила, земи бариер. А не, той има и бариер, да. Земи бариер. Вместо хил. Сега ще оправя сцената. Момент. Надявам се да стане. Да не е чак толкова кенсър. Ще има ли го? Морите не Не намира лигата! В смисъл, намира я и не я показва. Да, яко скинчи у нас. Да, на мен по някой път не ми излизат на пресах или... На кое не ти излиза? Твоите къстъми, като влезеш да ги търсиш, не излизат. А, трябва да цъкнете на Show Private Games. Това е много важно. Има едно тикче Show Private Games, цъкате го него, иначе не го намира. Ще се възползвам от факта, че съм Когмал тази игра. И ще започна директно към Trinity Force. Ще си купя
О, играем със сабскрайба. Така ли? Да, играем със сабскрайба. Със Сако ли? Сако? Да, Саку. Саку. Що не е Сако? Сако ме кефи повече. Да, Сако! Цъкате ли фист? Кой е Сако? Ще цъкате ли фист? По-скоро не. Това е най-силният старт на AD Carry, което ще прави Trinity Force на RAM. И понеже мога да си взема Биоркейн баража на втори ранг, го правя. В Уест си. Ще ме фокусвате малко. Колко съм гладен. Ще направя един арам и ще отида да ям. Със сигурност. О, болярчето как ги цели. Покажи на тия хора. О, забравих, че игра Когмал. Лагва. Кое лагва? Левито ти лагва. На мен? Да. Нищо не ми лагва. Ами, стрима лагва. What? Не, нямам изгубени фреймове, ако лагва от вас. Няма, не само от нас, защото всички се пак. Вау, верно, да. Значи от Twitch. Защото интернета ми е добре и... Не знам от какво е това. Виждам, че лагва и на мен ми лагва. Ами да се надяваме, че ще се оправи. Че е някакъв спайк. Ето, оправи се. При мен се оправи. Не, не се е оправило. Излагах. Не знам от какво е това. Това е от Twitch. Вау. Верно насича. Еми, погледни стрима как е. Почна да насича. Това е от Twitch 100%, защото аз нямам дропнати фреймове. Това е много странно. Би трябвало да се оправи. Другия вариант е аз да си рестартирам рутера. В случай, че от мен. Ама Зайо, ти ме чуваш наред, нали? Да. Аплоуда ми е... Ето, вижте. Ай, ме чакай, стрелят ли ме в момента? Вау. Ти ли беше това, Зайо? Разкри. Обаче той не може да ме види. Аз ли съм ти виновен? Добре. Еми, аз ще си рестартирам рутера, идваме сега.